Чудната книжка. Ранго Сирик. Имало едно време беден старец. Той тръгнал един ден към града. Край една гора видял кучета, че разкъсват мъртъв кон. Отстрана седяло слабо лисиче, което гледало към месото, но не смело да се приближи. Старецът се съжалил над лисичето. Изгонил кучетата и дал на слабото животно да похапне от месото, като му рекал: «На, хъпни си, па се прибери в гората, защото тук ще те разкъсат кучетата». Старецът продължил пътя си към града. Като се връщал вечерта, видял лисичето край гората. То седяло на същото място. Щом видяло стареца, извикало: «Дядо, дядо, цял ден те чакам да се върнеш. Моля ти се, ела с мене». Лисичето хванало с уста края на дрехата на стареца и го повело. «Къде ме водиш?» – попитал старецът. «Ще ти кажа, като отидем навътре в гората», – отговорило лисичето. Стигнали сред гората, лисичето рекло: «Дядо, затвори си очите!» Старецът ги затворил. Лисичето пак извикало: «Дядо, дядо, отвори си сега очите!» Старецът отворил очи. Видял, че се намира в разкошна стая. Влезли две стари лисици, едната рекла: «Днес ти помогна на сина ми. Той ни достави храна, защото сме вече много стари. Дълго мислихме с какво да ти се отплатим. Решихме да ти подарим тая чудновата книжка. Като е добре с ухото си, ще може да разбираш езика на животните». Лисиците подарили на старица чудноватата книжка и рекли на лисичето: «Иди да изпратиш добрия старец». Лисичето извело стареца от гората. «С Богом, дядо! С Богом, дядовото!» И старецът си тръгнал към село. На другия ден рано сутринта видял на покрива гарван. След малко долетял друг гарван и кацнал при първия. Двата гарвана започнали силно да грачат. Старецът изтичал вкъщи и донесъл книгата, сложил я до ухото си. Почнал да разбира езика на гарваните. Единият попитал: «Какво има ново, приятелю?» Другият отвърнал: «Научих, че царската дъщеря е много болна. Повикали се отвред прочути лекари и баячи, но никой не може да й помогне. Колко са глупави хората! Те не знаят, че има една чудовата книга, с която се разбира езика на животните. Ако подиопът тая книга във вода и от водата дадат на царската дъщеря да пие, тя тощо ще се оздравее». Старецът чул разговора на гарваните и си рекал: «Ще излекувам царската дъщеря». И той тръгнал към столицата, като стигнал, отишъл в двореца. Пред двореца прочел надпис: «Който излекува царската дъщеря, ще получи голяма награда». Той влязъл от двореца. При царската дъщеря имало много лекари, които се мъчили да я лекуват. Той се поклонил пред царя и рекал: «Царочестити, аз мога да излекувам дъщеря ти». «Ех, старче, толкова знатни и незнатни лекари се опитаха да излекуват, че ти ли? Но, що ми искаш, опитай се». Старецът поискал съд с вода, потопил книжката, налял от водата в една чаша и дал на царската дъщеря да пие. Щом сръбнала, тя този час оздравяла. Зарадвал се царят. Царицата и всички царедворци. Най-много се зарадвала царската дъщеря. Дали на старица три крини жълтици. Върнал се той доволен при бабичката си и живели още дълго време, честити и доволни.